Уважаеми господин Попов, искам да благодаря от цялото ми сърце, че за нещо давам гръб на всички. Приех тази покана, защото обичам цветята. Винаги съм се гордял, че имаме такива хубави цветя и не на всякъде по света са бяло, зелено и червено. Вижда, че много флагове в света има бяло, зелено и червено. Така да кажа нещо. Бяло, зелено и червено е тръгнало от България. Както аз не си предадах в годините, показах, че от една малка държава можем, така се радвам на всички тези наши деца, които прославят също България. Те показват какво можем в света. Избрах този ден да направим с господин Попов тази първа копка на тази градина. И избрахме номер 8. Защо номер 8? Защото винаги съм играл с номер 8 и съм роден на 8 февруари. Плюс това, осмицата няма край. И в най-трудните моменти, горе, долу, все се изправим. Все някъде вървим, обаче стигаме горе. Затова този проект, който е заедно с кмета и с община на Пазарджик, искаме да покажем на света, че се борим за мир. А мира е в нас и около нас. Аз не обичам да деля хората. Никой не съм ги делял и няма да ги деля. Затова от целия свят сме задружни да няма бедност, да няма войни и всичко това, което може ние да го направим, винаги ще го направим. Още един път, господин Попов, благодаря ви за тази признателност към мен. И до година живот и здраве, както каза, да отрежем първата лента за нещо красиво, което ще остане за спомен и това, което могат да видят всички наши гости в България и гости на Пазарджик, да видят, че България е и ще бъде. Благодаря.